И здравейте хора, това съм аз Вампикс и както виждате днес играем Forza Horizon 2 епизод 3 от поредицата. Извинете, че не качвах на тази поредица, просто аз не знам защо. Бях много се заребил да качвам на GTA 5, но сега ще започна да си качвам и това както се трябва. И като говорим за редовни работи, този канал ще получи програма. Имам предвид, ще се знае кога ще качва клип, колко часа, кой ден, какъв клип ще има всеки ден по 3 видеа. Като програмата ще важи от тогава, когато кача клипа и най-вероятно ще може да бъде качен още днес. Ще снимам още FIFA, освен Forza Horizon, FIFA 15 и Assassin's Creed Rouge, така се казваше, която според мен е една много интересна игра. Да се надяваме, че наистина е така. Това ще видим. И ето сега тук, виждате тук сега споделуваме супрота, тъй като просто не е достатъчно добра, пък все пак трябва да я направим възможно най-добра, тъй като в момента имаме само тази кола. Се надяваме, че скоро ще си купим кола, но сега не мисля. Както виждате, слагаме лепенки и някакви простоти и други, които нямат никакъв смисъл, само красят колата. Но мисля, че принципно ще подхожда повече бял цвят. Но няма да бъде качен днес, тъй като съм нито утре, дори не мисля, че ще е качен тези. Ще бъде качен сигурно в трябва на следващата седмица, ако ще снимам света. Тъй като просто съм снимал вече 2 епизода напред. Имам 2 записа, освен този за Forza Horizon, които просто не са обработени и са коментирани, но те ще бъдат качени веднага след това. Наистина трябва да си мисля, ще изглежда много добро черно-бяло. Но и така също не е зле да видим. Така да виждате, май тук вече е излезем от гаражето. О не, защото не бяхме направили другата както трябваше. И сега тук, както виждате, ще си вземем някаква лепенка на лъв и черна, тъй като това ще е най-добре. Особено ако сме цвета, както казах. И още някаква чертичка да има. Мисля, че намерих правилната чертичка. Защо лъвът е плътнина, не знам. Сега ще го мога правим бързо. Така. Да ги оправим и да го сложим лъвът отгоре и мисля, че сме готови с колата, но е, че сме заедно с което ще направим миналия път. Оказва се, че играем срещу самолет. Както виждате, да, наистина играем с самолет, което е много странно. Не знам как ще го бием, но виждате колко е пред мен. Аз карам Dodge Charger 81, дето са окарали, не знам какви хора, дето са окарали първобитните американци. Ето тук сега минаваме през някакви колета, много странно, и печелим точки малко. 130 км в час, не е толкова бавна, 215 потреба, 215. Ето го и финишът, сега да сме втори и не ще бием. Надяваме се да бием. Оле майко бихме! Това е много яко. Ето, че получаваме 2500 флаг точки и получаваме зелена флаг гризна. И вече имаме флаг рейтинга ни се подига на 3. Имаме и нова кола, която тук след тази да се вижда и тя флаг рейтинга с 10 на 10. От 10 възможни, оценяваме. Но това е за този епизод, извинете, който е кратък, но просто това е. Но ако ви харесва, харесва горе, ако не пък не ви харесва, харесва долу. Абонете се на канала или просто коментирайте видеото, ще помогнете много за развитието. И това е с този клип и до следващия път.